Cars.bg 11. Какво се случва при нас? Случва се това. Изпразва се паркинга, промотли постоянно. Това е един нов щастлив клиент. Те могат да кажат сами как пристигнаха от другия край на България. Харесаха, по принцип идват за по-евтин автомобил и видяха това. Това нещо само при нас. На 8000 км почти нова кола, практически нова. Тя може да каже как е обслужена, доволни ли са, как ги намерихте. Намерихме чрез интернет, търсихме да си закупим кола и От по-евтините. когато дойдохме тук, и като влязахме при по-добрия вариант и решихме да бъде наш. Показах ги по-новите и видяхте, Това е нашия автомобил. че такъв автомобил няма в България. На 8000 км, пак повтарям. Имам още няколко останаха. Ще бъдете супер доволни. Обслужени са професионално, имаме сервис, имаме резервни части, обслужени са хората, направили сме транзитни номера, гражданска, винетка, хората пътуват спокойно, ще обикалят спокойно Европа. Да. От нас дълги километри, щастливо, Безаварийни. безаварийни най-вече. Заповядайте при нас, ние ще Благодаря. ви полезни с обслужването и ето ви ключовете от почти чисто новата кола. Благодаря. Да си я ползвате със здраве. Дай Боже.